Има едно нещо, което съм научил от различни житейски преживявания. Това е фактът, че не всеки приятел наистина е приятел. Усмихнатото лице не винаги означава чисти намерения. Отворените ръце не винаги означават, че сте добре дошли. И само трябва да погледнем в Библията, за да открием, че не на всеки може да се има доверие. Юда яде с Исус. Той слушаше поученията на Исус. Той беше там, когато чудесата се случваха. Той беше част от обкръжението на Исус. Но той предаде нашият Господ. Йосиф беше предаден от неговите братя. Той израсна с тях. Като малки, те си играеха заедно. Ядяха заедно. Те бяха една кръв, но го предадоха. Давид казва това за някой близък до него в Псалми 55 от 12 до 14 стих. Понеже не беше неприятел, който ме окури, това бих претърпял. Нито беше онзи, който ме мразеше, който се повдигна против мене. Тогава бих се скрил от него. А ти, човек равен на мене, другар мой и мой близък приятел, заедно разговарахме сладко. С множеството ходехме в Божия дом. Ние сме призовани да обичаме ближния си. И трябва да обичаме ближния си. Също така вярвам, че трябва да обичаме с мъдрост. И това, което имам предвид с това, е, че има хора, които можете и трябва да обичате отблизо. И също има хора, които трябва да обичаме от разстояние. Защото ако се приближим твърде близо до тях, те могат да ни отведат до нашето разсейване. Всъщност, открих, че съкрушените хора обичат да сломяват други хора. Хората, които имат горчивина в себе си, имат склонност да се опитват да огорчат други хора. Библията в Евреи, 12 глава, стих 15 казва: И внимавайте, да не би някой да не достигне до Божията благодат. Да не би да поникне някой горчив корен, за да ви смущава и мнозинството да се зарази от него. Библията тук ясно ни казва, че когато горчевината пусне корени в човек, този корен на горчевината расте и дава плод. Сега, може би сте били наранени от някой близък до вас. Може би е било умишлено. Може би е имало злонамерено намерение зад действията на този човек. И никога не сте получили извинение. Не позволявайте, повтарям, не позволявайте на тази болка да пусне корени в сърцето ви и да се превърне в горчевина. Може би някакво нещастие ви се е случило. Може би срещу вас е предприето действие, което е несправедливо. Призовавам ви да не позволявате на тази болка да пусне корени в сърцето ви и да се превърне в горчевина. Каквото и да ви се е случило, който и да ви е наранила, бъди бърз да го оставиш на страна. Бъди готов да простиш. Бъди готов да продължиш напред. Не давай възможност на горчевината да расте в сърцето ти. Не давай възможност на дявола да работи в живота ти. Причината горчевината да е разрушителна е, че не засяга само човека, който е огорчен, но засяга всеки, с когото влиза в контакт. Огорчен човек наранява хората, защото се чувства така, сякаш светът заслужава да бъде наранен заради това, през което са преминали. Но когато видите някой, който има истинската Божия любов в сърцето си, вие виждате някой, който приветства всеки, независимо от това какво е направил, как изглежда или кой е той. Божията любов ви кара да водите другите към Христос.
Божията любов в сърцето ви ви кара да сте загрижени за невярващите. Така че позволете ми да ви кажа това. Като новородени вярващи, ние трябва да обичаме другите, защото Исус Христос пръв ни обикна, дори докато все още бяхме грешници. Ние трябва да прощаваме, защото на нас ни е простено. Разширеният превод на Ефесяни, 4 глава, 31 и 32 стих гласи: нека всяко огорчение, негодование, разпра, свада, раздор и клевета, злословене, обидна реч да бъдат надалеч от вас, заедно с всяка злоба, зложелателство. Вместо това бъдете любезни, добри, мили и състрадателни един към друг, като се прощавате един на друг, както Бог в Христос е простил на вас. Намирам за интересно, че е в тези стихове. От всички неща, които ни се казват, горчевината е първото нещо, което е изброено. Вярвам, че това е така, защото това е сложна и многопластова емоция. Трудно е да бъдеш огорчен и да не си ядосан. Трудно е да си огорчен и да не изпитваш никакво негодование. Трудно е да си огорчен и да не си злопаметен или обсебен от намирането на грешки в каквото и да е. Точно това е причината, поради която Библията ни казва да оставим тези емоции далече от нас. Премахнете горчивината от себе си, Божии хора. Исус Христос ни е обикнал дори такива, каквито сме. Той ни е простил, въпреки много пъти, когато сме изпадали в грях. Исус Христос ни е показвал и все още показва доброта, милост и състрадание. И в Словото си Той ни е дал заповедта да обичаме ближния си както себе си. И позволете ми да ви кажа, че е в ваш най-добър интерес да простите и да продължите напред. Матей 6 глава, стих 15 казва: но ако вие не простите на човеците прегрешенията им, то и вашият Отец няма да прости вашите прегрешения. Горчевината и непростителността са неразделни емоции. Не можеш да бъдеш огорчен за нещо, за което си простил и се го оставил. Така че насърчавам всеки един от вас да слуша точно сега. Научете се да прощавате бързо и се стремете да подражавате на Исус Христос. Нека бъдем хора, които са пълни с Божията любов в сърцата си. Нека премахнем споровете и разделенията и нека бъдем мили и полезни един към друг. Нека се насърчаваме взаимно във вярата. Нека бъдем нежни и състрадателни към другите. –